Как се отразява наистина тази нова система? Как го виждате това първа година по този начин, първа седмица? Как се... Става ли по-смислено първенството? Или всички са много предпазливи? Аз съм играл още един... Да, имаше преди години. Преди години. Доста време. Да. Според мен е добре. 1000% ще дигне качеството на футболиста, на първенството. Изобщо на отборите, според мен. Когато играеш стойностни матчове на хубави терени, общо взето се получават добри дербити и така матчове, от които можеш само да растеш, зависимо от резултата. Дали психически, дали физически, технически. Винаги има какво да добавим към себе си. Смятам, че е добре и много позитивно. И аз съм напълно съгласен. Мисля, че само може да се вдига нивото на българския футбол с сериозни сблъсъци, футболисти, отбори, дори публиката само могат да печелят от такива мачове. Това също така би могло да намали възможността да се, да го кажем буквално, да се оговарят някакви мачове, нещо за което се говори много в българския футбол. При едно такова разпределение вече всеки естествено ще се стреми наистина да постига добри резултати и не да си прави сметки. Защо пък 6-я, 7-я, които така или иначе за какво играят там? Сега не се обижа. Нямах предвид Левски. Нямах предвид Левски. Знам на кое място са Левски в момента. Левски силно ще се бори за повече от 6-то място, но пък... Ще играем, ще видим.